Бърза и лесна закуска с крем-верш. Необходими са ни 250 грама бутер тесто, 3 броя крем-верши, 100 грама кашкавал и едно яйце за намазване. Разтиваме бутер тестото и го разрязваме на 6 парчета. На всяко парче поставяме кашкавал и крем-верш. Започваме да навиваме на роло, като намазваме с белтък. Ето този край, където няма пълниш. И така закуските залепват много по-лесно. Разбиваме яйцето, с което намазваме закуските. С помощта на ножица разрязваме на един пръст разстояние. И печем в предварително загрята фурна на 200 градуса за 15 минути. Желая ви добър апетит и до нови срещи!